Сигурно сте чули за извращението на Габриела Сашова и Красимир Георгиев, което нашумя. Тези, които не са запознати с имената, можете да потърсите. Това са двойка, които измъчват животни за пари и ентертейнмент. Това са хора, които са продали душата си на дявола и ние като справедливо общество осъждаме злото в тях, оценяваме го като гнусно, крайно и демонично. Те ни изпълват с гняв, бунт, наричаме ги нечовеци и се разграничаваме от тях, сякаш нямаме нищо общо с тяхната порода. Но се замислих, не е ли точно това лъжата? Та нали това зло не е извършено от звяр? Това зло е дело на хора. Значи е човешко зло. И тук дойде въпроса, къде е границата на крайното зло и според кого? Габриела е продала душата си за пари. Но колко пъти и ние сме продавали частица от съвестта си, за да получим нещо за себе си. Нещо, което искаме, работата или ролята, или вниманието на силните на деня, или каквото и да е. Колко пъти сме извръщали очи от чуждата болка, защото не ни засяга. Колко пъти сме приемали друг образ, за да се харесаме и да сме по-атрактивни. Колко пъти съзнателно избираме грешното пред правилното. Не сме ли тогава ние същите, които избираме злото, когато то идва до нас? Ще си кажем, виж, не съм толкова лош или зъл. Да, но ако погледнем в себе си, ще видим, че причината за техните действия живее във всеки един от нас, просто в различна степен. Днес е малко зло, но утре е по-голямо. Разбирате ли колко сме заблудени и субективни? Ние хората разделяме злото на голямо и малко, на непростимо и разбираемо, ама по чие мерило? Не мислите ли, че на фона на стотиците хиляди убийства и мъчения на хора по света заради дадени индивиди, злото на Габриела е малко? Даваме ли си сметка в какъв капан се вкарваме? Ние грешните човеци да определяме кое е нечовешко, неприемливо и уродливо зло и кое е човешко, приемливо и простимо зло. По чии критерии, бе хора? Нали виждаме, че всеки си има собствен такъв, собствен критерий? Нека не се заблуждаваме. Бог е ясен. Който се греши в едно, виновен е за всичко. Това е от Яков 2 глава 10 стих. Някой би казал, че е малко крайно, но без значение дали ни харесва или не, написаното означава, че няма малко зло и голямо зло, има само зло и добро. Ако днес проклинаме Габриела и Красимир, но утре изберем да бъдем малко по-лъжливи, по-алчни, малко по-егоцентрични, тогава с какво сме по-различни? Истинският ужас не е само в това, което е сторила тази жена. Истинският ужас е, че човечеството носи същия корен на злото в себе си. Габриела просто е стигнала до най-уродливата форма на злото, но по-леката и привлекателната форма е точно толкова противна за Бог, колкото делата на този изверг Габриела са за нас. И ако не осъзнаем това, ако не се стремим да изкореним злото от себе си, утре ще се появят нови Габриели и Красимировци. А може би, без да се усетим, ще се превърнем в тях и тези дела да се превърнат в допустимо зло за новото поколение. Смятам, че ако искаме да бъдем различни от Габриела и Красимир, трябва не просто да сочим злото в другите, а трябва да го изкореняваме от самите себе си. За да осмислим смъртта и страданието на всяка една животинка, измъчвана от тези изроди, нека използваме този случай не просто за гняв, а за промяна. Нека не само да мразим злото, а да се разграничим от него и в голямата и в малката му форма, като изберем доброто в образа на Исус Христос. Само така няма да позволим то да ни погълне. Ще се радвам да споделите какво мислите по въпроса. И до нови срещи!